се отдъхна на почивка. Нека малко да поплувам в басейна. Ох, какво е разхлажда. Да заредя тук баничките. Що направиш, бе? Ей, пич, Добър ден. какво продаваш, бе? Ами, както виждаш, продавам безалкохолни и чипчета, круасанчета. Какво искаш? Дай ми един 7 days. Ме свърши ли са, баце? Струва ми са много бели очи имате. Бели очи, ли? Да. Ти пък да не се водолаз, бе. Много ясно. Какво правиш тук? Дай 10 лева за баничките. Може да тървя. Не. Чакай. Стой. Ало, господин полицай, тук едно зомби ма би. Ами тук продавам банички. Който с Луцки беге, не го знам, някакъв циганин. Абе, Луцки! Какво бе, говедо? Виж, стой сега на средата на мапа, чуля. Кай, спирам.